На 15 януари базовият миночистач Прибой ще отплава от военноморската база в Атия, за да се включи в състава на втората противоминна група на НАТО. Това е първият кораб от състава на военното формирование, дислоцирано в пункт за базиране Бургас, който ще потегли за плаване след началото на новата учебна година за моряците. Ще бъдат посетени пристанищата Констанца, Румъния, Варна, България и Ерегли, Турция. Целта на учението е да се повиши оперативната съвместимост на екипажите от България с тези на натовските ни съюзници. Задачите, които ще бъдат изпълнявани, са плане в формация, постановка на трално въоръжение и всичко, каквото ни заповядат в състава на групата. Миночистачът Прибой ще замине за първото за 2020 година учение с 47 човека екипаж на борда си.